Pop, pop, bang. Здравейте хора, аз съм Кентарос от Burlex. Знаете всички, аз съм Кентарос от Burlex Gaming. След като беше сменен канал, аз почти се отказах да играя, но продължих. Правилното на тези глупости тук. Както виждате. И това същица зачествам. И ми продължах да се развивам в Майнкрафт и до тази степен съм стигнал. Количеството ми руди е 55 диаманта и игра на 1.8 най-новата версия, която излезна. И мисля, че всички чуха за че Microsoft са купили Minecraft от Mojang. И си мислят хората, че ще усерат играта. В случая Microsoft, че ще направят нещо лошо на Minecraft, не се знае. А па може да е поправят графиката. Мен ми харесва и сега Minecraft. Това ще бъде по-точно и като туториал, в същото време на новите блокчета, които са много. И не са много, има... Просто има вече Атлантида, подводното царство. Има зайци. Друго. Има и доста нови блокове и няколко нови моба, които... Ето това е едното блокче, чакайте. Казва се гранит, с него се прави полишет. Това. То е уж лайфа на блокче, такова. Изглежда блокчето като такова. Абе няма значение. Другото си е същото и недъра не е променен. Ендъв също не е променен. Вау. Лага е удивителен. 48 FPS. Ако има по-надолу това, съм майката. Просто в момента компютъра ми архивира някаква глупост. И защитата ми отиде по дяволите. Не знам какво да направя. В момента мисля да отида да покупая малко. Извинете. Разболели сме се. Какво прави тази овца тук? Чао. И овците. Овцата пуска месо. Което вече беше дори по-добре, защото почти всичките мобове пускат храна. Да изключим тия тапанари. Всъщност и те пускат. Дали ще ме нападнат тук, ама нямам бол в мене. Извинете. Така. В момента нямам кой знае какво развитие, но ще снимам епизоди на моето билдване в този сервер. В този свят, защото аз съм на Survival в момента. Тъкам. Това е ромото. Аз не мисля, че е голямо развитието ми. Като гледам клиповете на някой друг ютубър като SK-Down. Ще са ми идоли, така да кажа. И гледам, че билдат супер яки работи. И почнах аз да се интересувам и направих този свят. И дори вече билднах една глупост. Ето някакъв мини честръл. Толкова ми стигат. Тук са ми айтемите, като брони и т.н. работи. Има и доста интересни работи, като Armor Sand, да си оставаш бронята тук.
То се прави... Опс. Като цяло няма нищо ново. Освен тези армор стендове и още няколко роти. Така ли беше? Да, ето това представлява армор стенда. Има и няколко нови полшанки, плюс нови енчанти. Енчанти като Тепс Райдър на бутушките. Вече за да енчантите едно нещо трябва е лапис лазули. В момента нямам. Всъщност имам много лапис. Много, 3 стака. Почти 3 стака. И имаме една ферма за мубове. Ако искате мога да направя туториал, ама тя изобщо не е сложна. Фермата, дори ще ви я покажа. Не знам какъв беше този шанс на този world да спадне нещо толкова добре. Еми, ето. Това е зомби спаунър. И тук се оставяте си героя в АФК. И съм направил тук отдолу холпари и като ги удряш, те умират на един удар с меча. Има холпари. Холпарите събият айтемите и ги слагат в честовете. Като това са фунии. Мисля, че системата изобщо не е сложна. Ето сега в момента дойде едно зомби, просто изкопавам, удрям го. И фунията го завежда отдолу, където има отдолу честове. И честовете събират всичко, като гнила плът. Някой път, ако зомбито от него са падни, да кажем, армор, примерно меч, това, и те падат вътре. Просто трябва да седите отгоре, примерно в АФК, или по-просто да си оставите герои да гледате някакви клипове, що се направим. И оставяте и те почват да се трупат зомбита много отдолу. След 1-2 часа слизате долу и почвате си фармите експи тук като луди. И те събират в честите, нищо сложно. Просто слушайте стаклен, се спамват отгоре. Чакай. Не, тук не мога да се спават, защото оставих и малко светлина. Ами никак не е сложно това. Друго какво да ви покажа, имам няколко фермички, като ферма за картофи, ферма за... Не, за картоф нямам. Имам ферма за жито. Пшеница, така да кажем, да справим хлябче и да храниме кравите, защото кравите според мен са доста важни, защото чрез тях се правят и тия букшелфове. И шугаркенчи имаме ферма. И една прецакана тъпа къща. На света няма кой знае какво развитие, защото го играя от 5 дена близо. Не знам друго какво да ви покажа всъщност. Тук си енчантвам глупостите. И вече имам една диамантена кирка, която не е с най-доброто. Форчан 1, късмет 1 всъщност. Ако имах късмет 3, щях да имам повече диаманти. Един стаки нещо. Ами стигат ми за сега. Друго. И нищо друго няма. Цъкнете един лайк, абонирайте се и продължавам да качвам клипове на този. Излете, че не ви показват други. Защо просто не започнах от начало, се почудих и аз. Дай фермата за кокошки. Защо от начало се почудих и аз? Защо не си направих просто нов свят и да ви покажа на него оцелянето? Не си мислете, че е строен това на креатив, ако беше строен на креатив. Ами просто също си може и аз да ви излъжа в момента, защото честно казано беше нечестно спрямо вас. Опа. Да. И тук е, че стана претоварване на честовете. Ами това пък е доста, би казал, доста лесен начин за правене на яйца и той нататък работи. Само че какво трябваше да направя?
Ами мисля, че има достатъчно туториали на тая ферма е там в края. И няма нужда да ви я покажам, да. Така. Че да отида да направя доста фонията там. Уау, стоковете се пълнят и се пълнят. Добре. Това беше. Мисля, че няма нужда да ви показвам туториал на това. Това беше от мене, от Кентарос, от мен. Абонирайте, стекнете лайк, това вече за втори път го казвам. Коментирайте, ако ви хареса клипа, всичко. Направете всичко. И харесате Facebook страницата, да не забравя. Това беше от мене. И... Чао!